far? What did we become? Няма ли да слизаме към центъра или? Това ще. На градинката. Ами, дай ме тук напред, аз не знам. Идея няма къде да. Tenemos que acabar, Canela. Mira, allí creo que hay otro. Hay que llegar. Allá hay otro. Mira, mira qué tipo de altura. Имаше едно лично беше пусна с етикета, то вече беше изтъхнало. Ей! Ей, сакън! Ей, там е ни Палмезич. Кой му? Палмезич, умни малко.
видео направя много нещо. Много видео викам направи. Една чертена. Червена. Единствена пнахна. Като повърх кафето бяха 20. Български джанки. Домати с колци. Фасул. Видя ли? Това зелен фасул. Ягоди има нахрен. Ягоди. Там ще зелен пасул, ягоди. Марулите, гледай ги, те издояли. Как го пишат? Ей, бе, домата с колче. Брата, къде се чуеш на така? Ей, бе, горе.